като заради Зулчин. Има 54 срещу Ива Шаман. Всъщност не е Ива Шаман, а ние търсим от по-един. И там е 50 на 50. Това е много добър стат, между другото, за Майк МНД. Да, има, има си спелстална, има си трап, поне един. Има два енимал към кампенияна, които ще му гарантират и борд презенс. Дали просто да не кой не има кампенияна, в друг енимал кампенияна? Да, в крайна, в крайна сметка мейджовете осъзнаха, че за никъде не бързат и тази карта Джаналай рано или късно ще събереш нужните 8 демидж от Hero Power си, за да си призовеш Рагнарос и не ти трябва Бако и това да се лишаваш от важните четни карти, за да ти е по-бърз Джаналай. Нещо друго, което забелязах да се случва напоследък е, че Big Spell мейджовете спират вече да играят Кирасет. И преди имаше период, в който почти всичките мейджове бяха с Кирасет, като преди никой мейдж не играеше Кирасет. Говорим за Big Spell мейдж. А в момента с най-популярния лист не играем Кирасет. Да, това с Кирасет беше за кратко, си мисля. Аз тук бих играл Бейт Старо. Ами всъщност, аз не разбирам защо не продължават. Листовете с Кирасет са много по-добри от тези без. Уинрейта го доказва. Аз не казвам, че хората са спрели изцяло да играят с Кирасет. Просто казвам, че се връщат гарданите и думсерите. Все по-често. Аз тук бих изиграл Doomsayer вместо този пинг. Просто да не играеш Spellstone. Шести ход е. Ако това е хода, в който този Spellstone по някакъв начин може да премине, е шести. Наследи вече има Flame Strike. Не че преди това не може да умре от Dragon's Fury, да е. Но така и от Dragon's Fury, и от Flame Strike умират. Така че трябва да играеш покрай много неща вече. Мейджа няма се още Джейна в ръката си. Няма и друг Хелгейн в момента, но пък има карти с които да държи контрол над борда. Ами, тук може да просто тъмай сайт, трябва да е много анулаки, за да не оцели поне един хъфър, но съм съгласен и с това, просто фейсна. Unlucky, unlucky, имаш 33% шанс и после още 33% шанс, което е 55% шанс. Сега не е чак толкова unlucky. Нали е 55% шанса за хъфър от Варова? Или поне аз така го смятам? Не съм сигурен всъщност. Първия път ти е 33% и след това имаш още... Не, да се направя се просто. Мисля, че е 55% шанс да ролниш хъфър? Защото след това имаш още от тия 66%, в които не си рол на хъфър, имаш още 33%, което е една трета от 66, 22%. Имаш едно към... имаш 50% и после 33%. А, ти имаш предвид и с Animal Companion, аз говоря само за To My Side. Окей, окей. Да, аз за To My Side говоря. Да. Защото първо ти дава единия бист и той не може да се повтори, което означава, че е 1 към 2 и после 1 към 3. Не може ли? Аз съм виждал повтарящи се бистове. Не може ти да е 2 хъфъра.
Може би са го променили. Съм сигурен, че съм робал еднакви убийства от My Side. Не съм робал еднакви убийства. Както и да е, Мейджа прави това, което прави най-добре. От името си Big Spell Mage играе големи, в случая не само спелове, но и миниани. Би след това растение? Не. Това е по-страхотен миниан. Имаше Silence Priest, който утилизираше този миниан доста добре. Беше много готин дек. Между другото, на миналия турнир имахме играч, който играеше Silence Priest. И играеше това растение. Но вместо Purify използва просто Spellbreaker и Sorry. Трябва да натискаш готова на всеки ход. И ако ще играеш Animal Campaign, трябваше първо не да си играеш. Защо? Защото ако ще игра и Animal Campaign, защото може Huffer да изплюс едно атака още. Имприт атакува преди да изиграе втория Animal Campaign. И ако, му се беше паднал Лил, Huffer ще вкара 6 демидж вместо 5. Дребни неща, които могат да окажат влияние. Не малко са били игрите, които завършват на едно хелт. Успя да си вземе спела тук, макар че е най-ниския му като кост спел в дека. И е единствено, което не е board clear. Така че това е най-лошия резултат. Това е game over, да. Има няколко варианта за Little. Стига да не обърка нещо, е Little. Да. Защото Baited Arrow може да атакува и фейс. Candle Shot и Flanking Strike на единия таунт с Huffer го убиваш и Huffer и Baited Arrow фейс. Ако се чувстваш лъки, можеш да се пробваш с Deadly Shot, но няма смисъл да го правиш при положение, че Little ти е 100% тук. Че много хора забравят, че Baited Arrow може да ходи фейс. А случва ли се да оверкюваш с Baited Arrow? Дава ли 5-5? Аз не съм пропробвал, но... Би трябвало да даде. Имам предвид като оверкюваш фейсом. Сега ще видим, ако трейдне, ако такова просто с Huffer-а. Мисля, че не знае, че Baited Arrow прави демидж по фейт. Но... Върза му! Чудото на Хардстоун. Окей.